Може би ги хранят. Това да са китайци, изобщо се замисля, брат. Така хора, бе. Те пък китайци са такива. Много страшно. Те китайци са такива, колкото ми е. Те китайци са такива, колкото ми е. Те китайци са такива, колкото ми е. Те китайци са такива, колкото ми е.